Много сте красиви, дами. Не мога да те чуя. Ще те изям, ще те изям. Ще ме издеш и аз ще те изям. Ай, шукар си, шукар Да ми си. паднеш. Мали, какво ти мисля? Ще те ям като не знам. Ей, мангал, ще Лапате ти ли, щупа бе, зъбите, бе, момчета? ще ти щупа зъбите, бе. Чуваш ли, бе, така ще ти ги изтръгна, Ще ти бе. еба устата, ще ти еба педала Кой ще нещастен. бе, не знаеш български, живееш в моята Ще ти държава. еба в устата, моята. бе, гое, какво моята уста държава, имаш, бе, живееш, педарас, моята мачкен, чак шапка имаш, я свали тази шапка, бе, педарас. Ще ти Моля? еба майката, ще ти еба. Моля, Моля да ти еба майката. моля си направи леко от костите За на какво майка се си. молиш, бе, искаш да духаш ли? Я го вижте този палячо. Абе, кой е палачо, бе, ще ти еба майката, ще ти еба. Я го вижте този циганин. Ще ти го начукам в устата. Той е циганин. Педарас. Живее в нашата глава. В нашата държава. Този циганин, вижте го. Глава. Научи се да говориш, бе, педарас. Аз ли да се науча? Я ми кажи Да, азбука. ти същия. Кажи ми азбуката. Каква азбука да ти кажем, бе, педарас мачка? Не я знаеш, нали? Я ми я кажи ти. Не, Ти не, нали ти ми много си кажи. учен. Не, виж Кажи ми моето я. момче, виж. Ти си циганина, не аз. Кажи ми азбуката. Аз съм циганин, ама съм с по-големия хуй, ще ти го начукам в устата. Ей, вали, питай майка си, те ще кажеш кой е с по-големия Аз хуй. кога съм Айде. ебал ще ти еба майката, ще ти еба. Ще ти еба майката, ще ти еба. Ще ти го начукам в устата. Аз съм циганин, ама съм с по-големия хуй, ще ти го начукам в устата. Ще ти еба майката, ще ти еба. Ще ти еба устата, ще ти еба. Ще ти еба майката, ще ти еба. Ще ти еба майката, ще ти еба. Майката ще ти еба. Майката ще ти еба. Аз. Ще ти еба майката, ще ти еба. Бейби, събудиш ли ме нощем? Чава, мангал смешен. Искаш ли да отидеш да ринеш кофите? Букук? Айде отговори ме. Нещо май само. Тя ще искаш ли да ти ги завра в газа, бе? Букук? Ще те в пипи дългото чап. Ма няма да ми говориш, че искаш. Букук? Искам те! Искам пе! Да, че да говориш, Букук! Спирам се на мяташ на някакъв буклук, бе! А след ме се... Болница, даже едно момиче не може да завършва, бе! Мале! Аз ще умря, бе! Ела се сбием! Аз се сбием! Сериозно ми се! Are you sure about that? Ти си човек, Това ще се случи. Това ще се да ти случи. да ти писа от живота. Дари се, човек. Ти бой да победиш на Fortnite. Салам алейкум. Ей, Букук мак. Ще те изкормя, чуваш ли ме? Ти снимаш и TikTok. Работи, да ти го турим устата, А? търси педала. Пичага, ти не ги търсиш кой е педала, бе. Къде е педала? Къде е педала, бе, майка ти да е, бе? Не, бе, то си има TikTok и ги Тия пчува. нещо май интернет им забива, момчета. Нещо в палатката сателита, губи се сателита в палатката, пичове. Тихо. Откъде сте, бе? На племе. Ве, чакай. Въй, чакай, човек, чакай. Чакай, вие сте от Плевен, там е опасно. Чакай, човек. Ма не ми кай, чакай, че като те шумам един шамар с тази маска и ще тя замре от газа в устата, нали знаеш? Доместос. Ай бе, къде не има, мама ви ще еба циганска, ще ви изпотрепа всичките бухуци. Искам поздрав, семейство циганьори, пуснете ми поздрав веднага, за да не ви изтрепя до девето коляно.
Пусни ми поздрав. Пусни ми поздрав. Мангала се позволи да ме скипне, моля. Моля, майка ти под... След тония мангал идва друг мангал. Какво става, педал? Искаш сега да отида да запаля бензиновата резачка и да мина през косата, чабукук? Ще внимаваш как ми говориш, за да не те вграда във фризера отзад за тебе и да почнеш ледени висулки да създаваш, букук? Ила да се... Ила да се сбиеш, ила да се биеш. Теба тебе и майка ти бащата. Братан, ти знаеш ли, че майка ти за Свети Валентин... Знаеш как празнува майка Свети Валентин? Соня Дъртия с некролога на масата, защото Дъртия почина. Тъпо ли тя майка ти да учи Дъртия на командировка и ще се върне? А? Знаеш ли кой е убиеца на Дъртия? Аз заврях му... Разбираш, отидах, убих един динозавър, взех му зъба, брате, и така, в гърлото му прелязах вените. Разбираш ли? Бакук. Да, първи... Да, на майка. Ти живееш в... Брат, ти гей, бе. Деба другирания ти педарас да е. Моля? Како? Моля? Како? Другиран педарас такъв. Момче, сложи ли тези очила, аз съм мафията. И като ги сложите очила си още по-грозно. Каратки? Братан, искаш ли да те вграда в шкафа и да те отварям и затварям, ето така? А? Искаш ли, букук малък? Ще закача една дърта курва за търва поста и ще би ток в газа. 500 волта. Влизане и излизане. Ще внимаваш как говориш на баща си? Майка ти деба, циганска деба. Майня. Сокер да са, братчето! Айде! Брат ми, мете малко сужуше. Сужуше има ли, брат? Сужуш. Tu закача, бат! Арабаджия. Ще му направя най-тънк сам! Йой, какво става, братчето? Как е? Добре, ти как си? Гледам та найфа си взел, ало. Да се сбием ли искаш нещо или как да го разберам? Вади мачетето. Абе, като го извадя мачетето и като те зачукам, няма да говориш така, защото на тебе и на ония малкия педал, като ви зачаткам по два шамари, направо в хода отзад ще ви вкарам палячовци! Сабскрайбър, ама да го духаш, бе, паляк! Пейн! Хеллоу! Мараба, коронавирус, мараба! Мен ма не лови коронавирус, тук нема в Испания. В Ама Испания... България има. То в Испания, ако няма циганьор мръсен, ти тебе нема ти има деба, мама ти деба, циганска, ей! Ало, сателита! Ще внимаваш как ми говориш, защото виждаш ли го? Е така, като отрежа кабелите на сателита и няма да ловиш повече връзка, да се връзваш тук и да идваш да ми се правиш на готин, при положение, че ти съществуваш заради мен. Тихо, бе, нали аз съм те правил, бе, мама ти деба неща. Ти ли, бе? Здравствуй, брата. Здорово. Ще те отрежа. Да убия. И тебе и Путин ще убия. Парижи сте. Няма Париж, бе, лайно, няма Париж, Монако, аз съм създателя. Ще да те отрежа. Искаш ли да ти отрежа главата, така както времето като си бил малък, са ти отрезали малката пешка? Искаш ли? Ти по-руски можеш разговор? Няма руски, I'm the god bitch. Разбираш ли? No Russia, буклук, салам алейкум. Да ти е в майката. Ела да се биеш, лайно малко. На колко години си? Искаш да правим секс? Красавице? На майка ти пътката! Ай, сус бе, ус! Сикей му на за нас кейм. Ти, пичу бе. Вие просто не знаете. Това ще ти срежа главата, ей. Ще дойди там. Ей, лайна малки, ще ви прибия. И тримата там, де сте ми се събрали в... Не са с нож. Не са при. Май, брашо. Моля, какво да направя? Момче,